Здравейте! Искате ли вашето дете да развие ключови практически умения, които му помагат по-лесно да се справя в живота, докато се забавлява? Представяме ви Деца предприемачи – иновативната програма, която превръща ученето в приключение. Чрез забавни и интерактивни занимания вашето дете ще научи основите на бизнеса, ще разбере, че всяко дете е уникално и кои са силните му страни и как да ги използва. Ще развие критично мислене и как да се справя в трудни ситуации. Ще разбере основите на финансовата грамотност и важността на самодисциплината, трудолюбието и креативността. Нашата програма е специално разработена за деца от 10 до 17 години и предлага практически уроци, игрови методи на обучение, гъвкавост и удобство. Запишете детето си в нашата програма и се насладете на процеса на деца предприемачи.